Благо, благодаря ти. А кои други стоки са рекордно поскъпнали през последната година? Защо и най-вече до кога? Ще говорим сега с Владимир Иванов, председател на Държавната комисия по стокови борси и тържища. Здравейте! Здравейте! Добро утро на вашите зрители! Да започнем първо от това, което чухме в репортажа. Марули по 2,50, краставица по 6 лева. Това изключение ли или вече е правило, с което ще трябва да свикваме? Мисля, още не е стигнала 6 лева, движи се между 4,85 и 20, но пак това е достатъчно скъпо, говоря за средна цена на едро. При тия цени на газа, на тока, въобще на горивата за отопление на оранжерите, това е нормално явление, не е ненормално и за съжаление ще трябва да свикваме. Толкова ли големи са повишенията на цените, колкото ни се струва, или действително отбелязваме рекорд след рекорд последните седмици и месеци? Значи така да се говори за рекорди, се създава впечатление, че процесът е скокообразен. Не е скокообразен. В рамките на една година средният процент на увеличение е 17,1 пункта на основната потребителска кошница при основните плодове и зеленчуци. Съответно към момента имаме на доматите над 30% разлика спрямо също ниво на миналата година. Съответно 40-43% при краставицата, 35% при олиото, 20% при захарта, 15% при пилешкото месо. Съответно при плодовете и зеленчуците е 22%. Те са относително по-скъпи спрямо същия период януари на 21-ва. Съответно хранителните продукти, основните хранителни продукти са 14%. Тоест увеличението при основните хранителни продукти в рамките на една година време е по-малко. Тоест ние наблюдаваме един постоянно устойчив процес на увеличаване на цените. В никакъв случай не е шоково и не е резко, не е бързо. Тук ще поясня какво значи шоково. Шоково значи в рамките на едноседмичен период да наблюдаваме 7, 8, 10% за една година, но пак е достатъчно много, достатъчно тежко изменението в цените. Единственият фактор, който задържа в момента резкото повишаване на цените, е ниското платежоспособно търсене и съответно много мощната конкурентна среда, която е задържащ фактор. Но пък това има и своите други негативни последици и ще се появят доста стоки с доста по-ниско качество. Това, но което... като цяло процесът е неравновесен, доста нестабилен, с високо напрежение и всичко това идва от неравновесието в пазара на енергийни ресурси и докато там не видиме равновесието, докато там нещата са в такава структура, непредвидими, постоянно изменящи се, буквално тази тенденция се следва и на пазара на храни. Пак казвам, пазара на храни е този, който най-малко реагира на този тип взаимодействие. Можем ли да кажем обаче, че пролета, лятото, когато стане по-топло и когато сме свикнали да има повече предлагане, цените някак ще се понижат от само себе си или те ще продължат да бъдат все толкова енергийно зависими, колкото сега? Вижте, всички търговски системи и на пласмента, и на производителите, те освен като производители имат своите работници, съответно те са и потребители. По-скоро, като почне да излиза масовата продукция, която е полско производство и е по-малко зависимо от въпросите ресурси, по-скоро ще наблюдаваме едно задържане на ценовите равнища. Каквото има и към момента, последните 10 дена сме свидетели на едно плато, т.е. на съвсем минимизиране на темпа на увеличение. Това ще наблюдаваме, но едва ли ще видим много голямо връщане назад. А това се обуславя и от цените на фуражите, от цените на торовете, от цените на препаратите за растителна защита. Ние вече имаме по-скъпо генерирано производство за следващи периоди и за пролетта, и за есента, съответно при плодовете. Няма как да видим равнища характерни за 2020 година. Буквално, може би, ще наблюдаваме сходни на тия равнища, които имаме в момента. Тоест, надежда ни трябва да не поскъпват повече, не да станат по-евтини. Така по-скоро ли, това надеждата е да се видим стабилизация в пазара на енергийни ресурси, т.е. да се оптимизират системите, станат предвидими, да може добре да се планира и съответно тогава може да видим и дефлационни процеси при положение, естествено, че климат е благосклонен и имаме ни добри реколти. Това, което се вижда на годишна база, сега ще покажем и колажи. Доматите с 55% на годишна база са качили, червените чушки с 54%, морковите, мандарините, зелето с по 40%, олиото и брашното с по 30%, кашкавала, сиренето и маслото с над 20%. Всичко това ли се дължи на тока?
При млечните продукти на 100%, червената чушка имаме една екзотична цена в рамките тук на 10 дена. Турско производство е въпросата чушка. Интересно е, но това не е продукт от първа необходимост. Може би определено пазарно проявление. Имахме такова и миналата, и по-миналата. Защото зелената чушка пада на годишна база с 10%, пък червената седиха с 50%. Именно, да. Става въпрос за конкретен вид чушка. Примерно доста малко се предлага на пазара, но явно има търсене. А по отношение на храните, които така бележат едно задържане следствие така на масово предлагане, свръхпредлагане, това е свинското месо, което е точно на стойностите от миналата година. И ориза. И ориза. Ориза даже с 1% надолу. Но в крайна сметка това са екзотични подбирания на потребителската кошница. Притеснение буди повишението на цените в млечните продукти. Там е абсолютно неизбежно. Изобщо преработвателния сектор и месопреработвателния, и млекопреработвателния са в едно много тежко положение следствие цените на ресурсите. Можем ли да кажем колко е сега нормалната цена на сиренето и на кашкавал, ако говорим за истинско сирене и кашкавал, предвид повишените цени? Ми вижте, то много трудно се говори за нормално, защото всеки един обект за търговия на дребно, вече казваме. Тук да поясна, че говорим за тенденции, цени, за средни цени на едро, тъй като там равнища не са толкова важни, колкото е важен процесът, те показват процеса. Но една цена между 18 и 20 лева, 21 лева, много зависи от конкретния логистичен обект. Тук има и обекти, които си позволяват доста по-широка гама на наценките, но това пък вече зависи от потребителите. Аз бих посъветвал всеки един потребител добре да се информира, особено като закупува даден продукт, и за неговото качество, и за ценовите равнища и на едро, и на дребно, за да може да прави възможно най-изгодните покупки, в никакъв случай да не участва в спекулативни схеми. И другото, което бих искал да кажа към момента, много е важно да сме съпричастни към проблема. Главното нещо, което може да направи един български гражданин, е да подпомогне по някакъв начин отрасъла на продоволствието и земеделските производители и преработвателите, като закупи предимно българска стока, независимо, че тя може да е понякога по-скъпа. Това щях да ви питам, купувате българското, е много ценен и много важен призив, но колко по-скъпо ще ни излезе, ако купуваме български плодове и зеленчуци, например? Еми, доколкото ги има, тъй като цитруси няма как да купиме български, но идва пролетния сезон, който ще има масово повече български. Сега по отношение на оранжиран домат български, високо качество, определено цената ще е с доста голяма разлика. Аз предполагам, че ще заложат и сортове по-високодобивни, по-нискокачествени. Но за предпочитане между гръцката и българската краставици, това, да избереме българската, и това не е някакъв призив за шовинизъм. Това е призив просто всеки един български лев да бъде върнат в българската икономика, за да може тя да оцелее, тъй като продоволствения сектор е в много тежко положение към момента. Чухме обаче и от репортажа, че има и български производители, които сами се отказват да произвеждат неща, които ние бихме искали да си купим, ето краставици, домати, защото не е изгодно. Има ли такава тенденция вече да не произвеждаме български плодове и зеленчуци от определени видове, защото си струва? Ами това, което видяхте на репортажа, въпросния производител, тъй като го познавам лично и работиме заедно много години, същата тази площ, която даваха миналата година, беше с едни хубави краставици, с едни хубави домати. Съответно, през март, април имаше доста продукция на пазара. Към момента наблюдаваме ни салати. То благодарение на това, че те са по-студоустойчиви, изискат много по-малко разходи. А има доста оранжери, които изобщо не са заложени домати и краставици. Се чака по-топъл период от време. Тоест ще имаме периоди на някакъв дефицит на предлагане на българско. Съответно, ще трябва да консумираме такива продукти от места, където по-малко се грее, т.е. с по-добър климат. И това са близките дестинации, Турция и Гърция. Но това ще стане и неизбежно. При този сблъсък ще видим и по-ниско качество. Т.е. много повече ще е домата, който е по-кръгли, така наречения пластмасов, по-невкусни, с повече целулоза. Но това е положението, просто пазара го изисква. Очакванията ни бяха обаче поне за олиото към края на годината, на миналата година, да има някакво намаление на този много голям ръст, който отчетохме през изминалата година, обаче като че ли не се случи, ето 36% скок за една година. Значи това са 36%, които ги задържа олиото буквално почти цяла година, сравнено смисъл с същия период на миналата година, и това се дължи изцяло на енергийната криза. Имахме сега много добри реколти, свръхпредлагане почти на всеки продукт в Европа. Очакваше се сента така да имаме един много сериозен сблъсък, задържане на цените, някъде дефлационни процеси. И точно в този момент се развихри енергийната криза. И при свръхпредлагане, това не е криза на дефицита.
при свръхпредлагане на почти от всичко, масово производство, буквално ние имаме нарастващи цени. Също се получи с зърното. При свръхреколт имаме нарастващи цени. Аз чак да ви питам как стоят нещата при цената на хляба. Има ли там ръст? И към момент имаме едно равновесие в цената на хляба. То е относително и пак казвам, всичко зависи от кризата в енергийния пазар. При това неопределено и нестабилно положение на енергийния пазар, тъй като тока основен ресурс, горивата са основен ресурс, няма как да очакваме стабилизиране цената на хляба. В момента има равновесие, то повече от месец имаме слабо изменение на цената, но може би се наложи и следващо помръдване нагоре. Пак казвам, всичко зависи от пазара на енергийни ресурси. Ако при равни други условия, да речеме в месец втори, наблюдаваме стабилизиране на цената на тока и това продължи повече от 30 дена, т.е. даде увереност, че имаме вече вариациите със следствие на дневни изменения в рамките на процент, процент 2, да видят хората и бизнеса, че има някаква предвидимост и риска може да се изчисли. Моментално ще наблюдаваме едно стабилизиране на ценовите равнища, стабилизиране и в други пазарни сектори. На следващия път, като се видим, да можем да си поговорим за повече добри новини. Не само зелената чушка да е надолу, но много повече продукти. Искрено бих си пожелал да видим един стабилен пазар, равновесен, както много пъти сме го коментирали, тъй като последните 7 години бяхме така щастливци да гледаме равновесен пазар. В момента имаме пазар, който не е равновесен, е под напрежение. Ако са искали някои хора атракции, в момента имаме атракцията от пазарна гледна точка, но тя никак не е добре нито за производители, нито за потребители. Това е сигурно. Благодаря ви много за този разговор, Владимир Иванов, председател на Комисията по стоковите борси и тържища. Вижте какво се